Уважаеми млади хора от община Тунджа, добре дошли на Международния младежки фестивал Тунджа, творчество и иновации. Радвам се, че след 2-годишно прекъсване отново сме заедно. Този празник е специален. Не само, защото е 10-то издание. И с нас са приятелите ни от побратимени общини, а защото е и един от най-жизнерадостните празници от културния календар на нашата община. Днес площада на село Безмер отново е озарен от красотата на младостта. След малко отбори от 13 населени места от общината ще се състезават в изключително интересните игри, които сме подготвили за тях. Но освен над преварата, в която съм уверен, че ще вложите сили и хъс, младежкия фестивал е мястото, на което можете да творите и да изявите своя талант. И най-важното, тук винаги се създават нови приятелства, а те са безценни. Скъпи млади хора, неведнъж съм заявявал, че грижата за младото поколение е един от най-важните ни приоритети. И сега пред вас отново ще потвърдя готовността на община Тунджа да подкрепи начинанията и таланта ви, желанието да се образовате и да постигате все повече успехи. Защото колкото и вие сте бъдещето на нашата община, каквото и да правим, за да подобрим условията в населените места и за развитието на общината, то има смисъл само ако има кой да го наследи. Кой на свой ред да милее и да надгражда сътвореното. Живеем в глобален свят с много перспективи, но и с много предизвикателства. Вие имате усет за новостите, но не забравяйте и хубавите български традиции, които са нашата идентичност и сила. Показвате ни това постоянно, с участието си в самодейните колективи в населените места. А част от вас ще се изявят на сцената тук и днес. Радвам се и че активно се включвате в различни благотворителни каузи и инициативи. Това значи, че сте отговорни и съпричастни млади хора. Съхранете тази енергия и позитивизъм, които излъчвате днес. Не се страхувайте да устоявате своето мнение и гражданска позиция. Творете добро, мечтайте и реализирайте мечтите си. Вие ни давате надеждата, че след нас ще дойде едно достойно младо поколение. И то ще гради по-доброто бъдеще на община Тунджа и на България. На добър час на 10-то издание на Международния младежки фестивал Тунджа, творчество и иновации 2022 година. И накрая, благодарност към всички партньорски организации, с които днес и във всичките години реализираме изданията на този прекрасен фестивал. Без всички тях, които ни подкрепят, господин Милен Димитров е тук, командира на авиобаза Безмер, Стойчо Стойчев, Ямболска търговско-промишлена палата, Български червен кръст Митко Филипов, Рези и Ямбо, всички онези, които няма как да изреда и изброя тук, но чувствайки тяхната подкрепа, ние ставаме по-силни заедно. Благодаря им още веднъж. И сега, и тази година,
и за напред. И още нещо. Днес от името на цялото ръководство на община Тунджа искаме да подарим едно прекрасно тръвче, което да бъде символа на 10-то издание на младежкия ни фестивал и да краси прекрасния площад на Безмер. Една красива сребриста елха, която подаряваме на младите хора от Безмер и ще им дадем възможност след малко сами да я засадят и да я отглеждат десетки години напред.